душа за България, сърце, душа за България, сърце, душа за България. Сега, значи тук всички говорят за някакво обединение, което е невъзможно. Ще ви кажа как може да се получат нещата. Ще ви дам само една статистика, вие се направите сметката какво правите от там нататък. 500 души от тези джихадисти са достатъчни да превземат един град като Варна. Много лесно. Тоест 500 души са достатъчни да го превземат чрез терор. Първото, което правят в момента, залагат няколко микробуса край всички райони, за да могат да унищожат съпротивата, която би могла да възникне, и имат няколко микробуса около районните и от тази нататък започват, тръгват безразборно всеки един, когато срещнат и видят. И така, чрез терор, те могат и имат възможност да контролират градове. Виждате, че в момента в Мосул едва 5000 души са, а нито американци, нито руснаци, никой не може да ги изкара оттам. Тоест, тяхната война е на кръв и ужас. Вие готови ли сте за такава война? Да! Да, ма не. Значи, това, което трябва да направи всеки един от нас в момента, защото ще ни избият като пълци, това, което трябва да направи всеки един от вас в момента, е да отиде до съседа, независимо че го мразите, и да го питаш: комшо, как се защитим? Защото това са ти хората около тебе. Нямате кой друг да ви помогне. Имайте го на предвид. Вие сте обречени. Единственото, аз ви казвам, полицията може да издържи максимум 2 часа на такъв терор. Нито армия, нито полиция. За 24 часа си приключил. За това ви казвам, вижте съседа си, независимо че го мразите, сега е времето да се обедините. Това е стъпката, с която следващия път, ако всеки един от вас бъде със съседа си тук, именно човекът, който ти е най-близък да ти пази гърба, тогава ти можеш да се спасиш. Тогава ще стане истинското обединение. Помислете за собствените задници, за хората, които обичате, пазете тях, обединете се с тях, а всичко това ще се подреди. Благодаря.